Анджело е върхът! Може би това? Все ми е едно какво. Най-важното е сега да разчистим. Не мога да ти опиша колко се радвам, че го правим. Най-после дишам. Нещо повече, ще заделим пари и за ски ваканцията. Ромен! Сигурно струва нещо. Анджело, подай ми количката. Ще измиеш ли тези неща, скъпи? Ще получим много пари за тях. Чакайте! Какво точно правите? Сериозно, какво правят с нещата ми? Помниш ли, че ти казах да отделиш играчки за разпродажбата? Не. Казах ти, а и вече си голям за повечето от тях. Мамо, това е любимото ми мече! Анджело, не си го докосвал от 10 години. Сега го докосвам! Какво от това, че мирише на мокро куче? И обичам тази половин топка. И не можеш да живееш без това, подобно на чудовище нещо под леглото ти? Това е изсъхнало парче пържено пиле. Буклукчията! Какво ще кажете за тези миризливи дискове от миналия век? И онези ужасни тениски и плакати на тавана. И вие сте големи за тях, но все още ги пазите. Ами запознахме се на концерт на Миризливкото. И веднага си допаднахме. Там разбрахме, че сме един за друг. А нещата на Елена? О, не! Тях не ги докосвам. Умен ход! Докоснеш ли нещата на Елена, ще те обръсне в съня ти. И Питър няма нищо за продаване. Извънземни! Играчките му са счупени. Но това не е честно. Наказвате ме, защото аз си пазя нещата? Време е за подкрепление. Хайде, умнико! Казвай! Как ще върнем всичко преди вашите да са го продали? И за какво ти е портативният ми проектор? Слушайте внимателно. Изпаднат ли в носталгия, родителите се разтапят. И това ще бъде стратегия 1. Спомени. Моля ви, дайте ми още няколко минути. Искам да изживея отново прекрасните спомени, които имам с тези неща. Помните ли, че направих първите си стъпки с това мече в ръка? А тази количка беше с мен в първия ми учебен ден. О, колко мило! А с тази топка за пръв път играхме в футбол. Ето тук свиря на тромпет. Ей, този стар тромпет става за разпродажбата. Губим ги. Усили музиката. Помните ли Коледата с тези... какво? Как се озова това тук? Превърти към следващите снимки. Виж тези комикси. Бяхме ги забравили. Ами, тази количка. О, някой момченце много ще я хареса. Да, аз. Както е тръгнало, ще успеем да съберем пари и за ски екипировка, и за хотел. И за стая с вана? Да, в хотела, където ски влекът те взема от стаята. Остава да ги спрем на разпродажбата. Ще ви дам $1 за това! Там пише $4. Какво ще кажеш да ти дам $1, скъпа? Така пак ще си на сметка. Хората по тези разпродажби търсят ефтини неща. Така че ако цената е висока, никой нищо няма да купи. Това ще е стратегия 2. Цената е сбъркана. Но как ще променим цените, щом вашите ни дишат във врата? Само гледай. Хей, господин Кей, чух, че ще ходите на ски, а май не знаете, че баща ми си продава ските. Така ли? Леки са от титан, с графитна база и наточени кантове, които порят снега като с бръснач. А цената им е за приятели. Къде? Нямаме място за нови ски. Нали искахме да разчистим? Анджело, ще наглеждаш ли масата? Яко. $40? $50? Благодаря за интереса и с Богом. Иска ми се да купя този робот.
Чакай, аз ще купя лъка, стрелата и робота. Не, аз първи видях лъка и стрелата. Аз ще ги купя. Аз не съм сигурен, сър. Те са мои. Сериозно? Така е, мои са. Не са. Мои са. Момент! Наистина ли искате да платите толкова пари за тях? На тези цени явно са рядкост и търсени от колекционерите. Той е мой. Ти го давам. Ау! Що за лудост? Измисли нещо. Никой нищо няма да купува, защото се държите прекалено детински. Глупости! Тъпотия. Добре, да се връщаме на нашата маса. Какво правиш? За ваканцията ни трябва и китара. Сетих се, когато спомена концерта на Миризливкото. Това е мило, но скъпи, нали целта ни беше да разчистим? Вижте! Браво, Питър! Тази средновековна брадва ще ни бъде от полза. Защо? Питър явно я харесва и за да се кадърва... Аз мога да ви разгромя! Не мога да повярвам. Щяха да платят луди пари за твоите неща. Шър, приятелю, имаш право. Ако хората искат да купят нещо, защото е скъпо, да вдигнем цените и на нещата на тата и мама. Така ще съберем пари за пътуването ви, без да се налага да продаваш твои неща. Да прибавим нула и към техните цени. Нека бъдат 2 нули. Харесва ми как мислиш, Лала. Кой ще купи тостер за $500? Не си виждал техниката ми. Стратегия 3. Продажба под натиск. Виждам, че тази възглавница ви допада. Не, само гледам. Интересуват ли ви тези кънки? Не особено. 200 кинта за кънки. Това не са обикновени кънки, мадам. О, не! Това са специалните роло-четки. О, струва $100? Но това не е просто възглавница. Направена е на остров Бонг и е пълна с редки специални маниста, които ще ви осигурят сънища, пълни с богати и красиви мускулести жени. О, нима? Пробвайте! Роло, какво? Роло-четки. Идеални са за сутринта. Тренираш, чистиш, спестяваш много време. Може ли да пробвам? Нали щяхме да се отървем от буклуците? Скъпа, тази ски ваканция ще бъде невероятна. Супер! Термос също ще ни трябва, както и мегафон. Сериозно, трябва да спрем да купуваме или няма да ни останат пари за... Тези са идеални за новата екипировка. Това се казва разпродажба. Глупава възглавница! Присъни ми се как някаква вещица лети и крещи! Вземете си я! О, за малко да се пребия. А за 1,50? Шлемът е безплатен. Както и възглавница за дупето. Уж разчистваха старите неща. Изглежда не си продал много неща. Внимание! Всичко на нашата маса е на половин цена. Елате и купете! Наполовин ли? Скъпи, постарай се повече. А ние отиваме до колата. Какво да направим, за да не купят твоите буклуци? Не са буклуци. Чакай, права си. Буклуци са. И ние ще се възползваме от това. Но как? Брат ти! Да. Питър, позволявам ти да играеш с моите играчки. Започвай. Казва се пак
момчето. $350. Това е буклук, токсичен отпадък. Дайте ми по 5 цента. Моля? Осъзнах, че е време да ги пусна. Анджело, гордеем се с теб. Сине, правиш нещо добро. Радвам се, че мислите така. $300. Да, това е супер! Ще бъде ски фантастично! Как изкара толкова пари? Продадох грънч аксесуарите ви. Тениските, плакатите, дисковете. Какво? На къде отиде? Това там той ли е? О, не! Върни ми миризливкото! Да го настигнем. Ще взема колата. Анджело, ти каза, че ще отнеме 5 минути точно преди 2 часа. Не може да тръгнем, Шър. Трябва да свършим нивото. Но аз закъснявам за пробите по футбол. Бум! Да, успяхме! Дай 5, Шарут! Видя ли? Няма проблем. Зонка още е тук. Ей, тренер, идвам за пробите. Приключихме! Но аз... Стига, тренер. Шарут е тук. Вие сте тук и топките са тук. Късно е! Не правя изключение! Късно ли? Това до някъде е по моя вина. Затова ще трябва да направя нещо, за да влезе Шарут в отбора. Футболни стратегии. Планът е прост. Щом Зонка види Шърмен в действие, ще се моли да го вземе. Не е ли очевидно, че сладкарницата не е футболно игрище? Но ти можеш и тук да покажеш уменията си. Зонка идва! Анджело, не дей! Ти имаш нещо на главата. Ей там! Много странно. Обедната почивка на Зонка започва сега. Зонка не може да не се впечатли от тези умения. Мисля, че Шарут малко прекалява. Защо ми е динена шапка? Добре, стига вече. Ще се явиш на пробите. Да! Сега ми дай туалетната хартия. Пробите са осигурени. Вие миете ли се? Това е жестоко! Благодаря, че ми помогнахте за пробите. Проби? Стига. Обещах да те вкарам в отбора. Не сме свършили. Браво! На време си този път. Може да се включиш в пробите. Проби ли? Сериозно? Той е толкова добър, че трябва направо да го вземете. Анджело, не пресилвай! Ха-ха! Какво толкова, Шарут? Не е ли вярно, че отборът, в който си, винаги печели? Така ли? Вярно ли? Не, нямаше това предвид. Искаше да каже, че... Шарут е най-добрият играч и отборът му винаги печели? Ако Шарут иска да влезе в отбора, да видим дали ще може да бие моя отбор, ако вземе теб, стареца там и онези жабчета. С кой да е отбор ли казах? Това, което... И понеже обичам да играя честно, ще ви позволя и 2-часова тренировка. Честно ли? Даде ми най-лошия отбор. Футболът зависи от тактиката. А кой е най-добрият стратег? Муа! Тактика номер 1. Да видим с кого ще работим. По мое време бях най-добрият футболист в града. Казваха ми Гьолето. Или пък само Гьоле. Викат ми Хипер! Викат ми Хипер! Моето име е Здравеняка! Ей, как си? Къде си сега? Добре, като начало, Шарут ще ви покаже някои ходове. По мое време топките бяха много по-леки. Хванах я! Питър, подая! Не може без масло. Та какво са пуканки без масло? Нали? Добре, готова съм. Къде е топката? У мен! Купар, готов! Нищо няма да се получи. Спокойно, Шър. Имаме страшно много време. Прав е. Няма да е лесно.
Мисля да използвам по-необичайни методи. Сега се връщам. Ще взема някои декори от общинския център. Чуйте ме. Ще спринтирате между растенията, без да ги докосвате. До тук съм. Готово! Атака! Да упражняваме мятане. Хванах я! Добре. Това беше интересно. Виж, казах ти, ще ни разбият. О, Шър, не се безпокой. Не може да ме хванеш! Не мога! Видя ли? Някои не се отказват лесно. И стават по-добри. Всичко е възможно. С тренировки. И с 8-секунден монтаж. Отбор, цял живот се готвите за този момент. Всъщност цял следобед. Идете на това игрище и просто дайте всичко от себе си. За мен, за Шървуд, за този град, за Гари. Кой е Гари? Никой, така си говори. За свободата! И най-важното, за вас! Каквото и да стане на това славно футболно игрище, помнете, че има едно правило. Пускайте на Шървуд. Готови? Вие ще започнете. Така, поне веднъж ще можете да играете с топката, нали? Дори това не е сигурно. Хей, Гизър, да те закарам ли? Щом искате така да играем, съгласни сме. Започваме! Гол! Да! Равни? Няма проблем. Играта още е наша. Ще се видим на връщане! Подай насам! Да! Няма проблем. Следващият е наш. Да, това е гол! Нищо, приятели! Дръжте се, всичко ще се оправи! Не се предавайте, ще ги настигнем! Почивка! Напълно ни разбиха. Може би на Шървуд му трябват истински футболисти, ако иска да спечели. Вместо плям Пало, дядо и две жабчета. Зонка и Хънтър може да са прави. В отбора ни няма футболисти. Но имаме други умения. Време е за тактическа промяна. Елате насам, приятели. Сечнах си кръста! Добре ли си, старче? Ще ми помогнеш ли да изляза, синко? Да. Ха! Хвана се! Точно за това говорех. Гледайте сега. Лола ще му размъти ума. Интересно дали ще вали, защото косата ми се разкъдря, а по това време на годината човек не знае какъв балсам да използва. Питър, жалния поглед. Сега. Моля те, подай ми топката. По-големите деца никога не ми я подават. О, горкичкото. Купър, твой ред е. В атака! Губиш! Резултатът е равен! Това е защото правите номера. Няма да вкарате друг гол. А ти ще трябва да спечелиш, ако искаш да влезеш в моя отбор. Остава ни 1 минута. Няма да се справя. Ти си Шървуд. Ти можеш да се справиш.
Така си и мислех. Ще си подават до края на полувремето. Питър, Купър, Гизър, прескочи кобила. Сега! Ще играеш ли на прескочи кобила? 5 секунди до края! Добре дошъл в отбора, мой нови капитане! Аз? Капитан? Не е честно! Аз съм капитан! Хънтър, свален си! Добре дошъл. Браво, гений! Трябва ми помощник-треньор. Анджело, с твоите тактически умения и Сара от отбора ще сме непобедими! Да, добре, но имам условие. Ако и те също са в отбора. Очертава се странен сезон. О, не! Какво е намислил Гъмбъл този път? Малкото синьо коте отново погажда номера и всява смут. Но едно е сигурно, няма да скучае. Заедно с най-добрия си приятел той иска да направи света по-добър. Време е за фантастичните приключения на Гъмбъл. Следва невероятният свят на Гъмбъл. Само по Cartoon Network. Идеален план с идеален край.